Църквата Свети Архангел Михаил в село Горановци е едно от богатствата на Кюстендилския край, строена върху едно естествено възвишение, в което по време на археологически разкопки са проучени славянски жилища още от ранно средновековната епоха. Това показва, че животът тук е текал през вековете, а в последствие при други разкопки са открити също и късно средновековни жилища. Храмът е построен през 15-16 век, но както забелязваме, около него са разположени зидовете на по-стар храм, който не се знае от кога датира. Въпреки това може да предположим една относителна датировка от 13-14 век. Сведения за храма се съдържат в редица османски регистри, като впечатляващо е, че той е отбелязан в края на 16 век, като манастирски храм, и на това място е имало късно средновековен манастир. Като архитектура храмът е едноапсиден, една така сравнително семпла постройка, но от вътрешната страна тя е раздвижена чрез множество арки покрай стените, които дават така една по-голяма широта за посетителите. Запазени са живописни пластове, които впечатляват със своето изящество, а също така имаме и зачатъци на олтарната преграда, останки от нея, които показват, че тя е била зидана. Разбира се, имаме един малък шанс, че надписът за обновяването на храма е загубен, но се чете само месец юлия, но годината съответно не се знае. В храма посетителите могат да видят образите на Свети Архангел Михаил, на Свети Кирил Александрийски, на Свети Василий, а също така на Свети Димитър и на редица други християнски светци. Храмът се намира по пътя от Кюстендил към Олтоманци, към границата с Сърбия, и при посещение съответно на редица посетители и туристи от българска и от сръбска страна лесно може да бъде посетен и видян. Село Горановци е едно наистина впечатляващо кюстендилско село, не само поради неговата живописна природа, но и спокойствието, което той излъчва. И именно това място може да бъде превърнато в един така много интересен и посещаван от хората